1879 година Томас Едисън измисля електрическата крушка. Изобретение променило модерния свят. Много преди това да се случи, Томас е трябвало да се научи елементарни неща, като това как се завиват болтове. Опра Уинфри, дълги години преди да има своя ток-шоу, е била просто репортер за своята училищна телевизия. А Майкъл Джордан е започнал да спортува с скъсните обувки и спортния екип на брата си, което доказва, че всяко велико постижение не се нуждае от велико начало. Всеки велик човек, който е променил историята на света по някакъв начин, е започнал там някъде, там някога, в гаража, в тясната си стая, в градския транспорт или в междучасието. Просто се огледа и виж, какво по-добро място от това, което си в момента и какво по-добро време от сега. Безразсъдно и без никаква логика. И започни сега. Започни където си, започни с каквото имаш. Започни дори с страх, започни дори с болката. Започни дори с съмнението, с треперещи ръце и въпреки всичко. Започни и не спирай. Защото никое велико постижение не се нуждае от велико начало. Започни сега. Благодаря много на Samsung България, които направиха това видео възможно. Те тък му пуснаха новия Samsung Galaxy A8, който притежава супер яка задна камера и също толкова добра двойна предна камера, с която заснехме много от кадрите в това видео. Благодаря много и на всички замесени и изцапани с боя момчета, които ми се връзват на спонтанните идеи. Линкове към всички ще намерите долу в описанието. Това беше всичко от мен. Благодаря ви много за гледането и ще се видим следващия път. Чао!